Здравейте хора, днес ще играем, всъщност, току-що намерих една игра. Тази е много странна. Само да зареди. Не съм виждал по-странна игра от тази. По-странна игра, пак казвам, търсих я много време, защото я видях от знака. И в тази игра трябва да правиш бургери. Да. Което правете така. Ето. Понеже аз съм играл и е. Сега след малко ще покажа още нещо. Кой ще кара по това време, бе? Ето ви, аз съм тренирал понеже. Не! Ай, много стри. Значи, къде ли тук в кралата и тук има всяко. Трябва да се включва с такива с бургери. Колкото ми повече съберете, той може такова ти крае. Той не може повече от 2000 нищо си там колко беше. Да. Както казах, видях и от знака. Забавно е. Може да се изтеглите. Обаче е най-абсурдната игра на света. И който не да се тегли от Google Play. Извините, че шепна, обаче 11-то. И всички спът. Освен мен, де. Как аз съм трениран, защото поиграх малко. Та видяхте и другите игри, нали? И на тях ще играем. Ама в друг. В други клипове. Точно. Пак повтарям, който иска се изтегли. Ще му писне, ама какво да се прави. Все пак е за забава. Стой тук горе. Да, който не е гледал типа на знака, като задържи гостето, не като се среже, като го задържи, то става път така с петели. По-черно от другите. И го мятате. Ето, по-черно. То става черно, да не кафяло. И yes. Сега не знам как ще сложа той. Бе, бати късмет. Не знам как ги подарихте. Какъв е то сандвич, бе? Сега само да свърша и ще отключа на нещо. Знам другите. Пилита, милита, каките прасета. Хаджа, Ето. И кошката, да. Като задържи и става по черно, сиво. Ето. Абе ви сега да дадете по-сиво стана. Ама стой де! Пишите в коментарите дали
Дали ви харесава играта, ако сте стеглили? Или ви писнал? Да, знам какво е. Fuck you. Не съм точно. Как е? Мапка. Толкова стигане. Знам как го гледаш този клип, иначе съм по-добър от тебе. Това, виждали ли сте червени пифте от рак? Някой ява ли пишете също в коментарите. Зато викам, че не е абсурдната игра. Fuck away. Ето аз какво казах. Трениран съм. Мога да ги сложа. Стига да излязат те и точно. И те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Да, ще направим 9. Да. 10. Да. 11. Да. 12. Да. What? Бре, никога съм стигал до толкова. Пак. Стерна. Прошу. Сега се опитам да направя повече за вас. Сериозно? Профилик. Зато викам, че съм по-добър знак, защото не може да направи термин. Къде за може да подобрява да се изтива? Ето. Има моркови пътове. Зато викам, че абсурдно. Също. Някой ява ли кифти от патладжан или от морков? Някой. Това е ясно. Охо, точно. Той има и от кифтите от хляб. Поне съм я играл малко. Сериозно. Но оранжево с черно. Има и тикови патланджали, които и... Нещо, което може да подскача. Да. Абе, ти с мен ли са гледали защото напрасти? Джипитя. О! Факю е. Лад, ще ви по средата ник.
10. Ух, це дрма гота, так, хора, това мисля да е за клипа. Надявам се някой ги харесал. Не забравяйте да се абонирате, харесайте го и довиждане.